Слънчевата система включва Слънцето и всички обекти на орбита около него. Астероиди, комети, планети, спътници, прах и газ. Три от най-големите по размери и маса планети са Юпитер, Сатурн и Нептун. За разлика от Земята, която е съставена главно от скали и метали, тези три планети са съставени предимно от газове, водород и хелий. Юпитер е петата по отдалеченост от Слънцето планета и най-голямата. Тя е известна на човечеството още от древните времена и е именувана от римляните на бог Юпитер. Планетата е над 300 пъти по-тежка от Земята. Юпитер може да се наблюдава отлично при безоблачна нощ с бинокъл или малък телескоп. Юпитер има 63 известни естествени спътници. Сатурн е шестата поред планета от Слънчевата система и е втора по големина след Юпитер. Сатурн е известен най-вече с пръстените си, които са съставени от лед и космически прах. Планетата носи името на римския бог на земеделието. Сатурн има голям брой естествени спътници, над 60. Нептун е най-отдалечената от Слънцето планета. Тя е четвъртата по размери и трета по маса. Носи името на римския бог на морето Нептун. Открита е през 1846 година. Нептун е първата планета, чието съществуване е доказано чрез математически изчисления, преди да бъде открита с телескоп. Нептун има 13 известни спътници. Температурата на повърхността на планетата е минус 218 градуса. В атмосферата на Нептун бушуват най-бързите ветрове в Слънчевата система до 2000 км в час.